Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Аз хубаво ви научих да качвам TikTok реакциите в събота. Вчера толкова много хора питаха защо няма. Нали има видео? Това е важното. А пък и не мисля, че вчерашното не ви е било интересно. Няма да спойлвам какво е за хората, които все още не са го гледали. А преди да видим какво ще намерим в TikTok тази седмица, пресете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Нещо изключително важно за хората, които следят лайфовете ми. Тази вечер ще бъда на живо в стрим канала, някъде около 20:00 ще започнем, като днес ще сформираме новите баласи. Така че ако искате да гледате първият митинг на генга, добре дошли сте на лайфа. И последно, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят промокодът HEX в техният сайт, използвайки който получавате първоначален бонус до 100%, като той може да стигне до 200 лева или евро, ако акаунтът ви е в евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%. Бонусът важи само за нови потребители или ако не сте правили депозит до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие ако сте под 18, не играйте казино. А сега да видим какво ще открием днес. Професор Марчев, аз не съм се... Пет, добре ли е? Как не сме са готвили, бе, колешки? Плюс 18. Ами, аз ще ги взимам, бе. И какво ще правим се? Ами, не може ли да измислим нещо? Брей, на къде вървят нещата? Така да... На мене? На мег, да? Имаш предвид... Точно това имам предвид. Чухува, бе. То е хубавочкото е. Нали? Пет, добре ли е? О, да. Дори не съм си мечтала. Аха! Добре. Олелей! Стана тя работата! Браво, бъде очи, бе! Е, се пресина. Оправихме нещата! Са здраве, бе! Надявам се да си доволна. Бре! И как да го спре то с аспирин протекли, братко? Няма спирачки, бе! Оправихме нещата! Професор Марчев, Когато не уточниш обаче, пет, какво? Не. Една ми вика, казвай ми мече лапа. Що? Що ти имаш големи ръце ли? И тя не, защото лапам меч. Боже господи. Ей, какъв прекрасен ден. О, да! Какво ли ще ми се случи днес? О, няма нещо лошо. Да донесеш парите до 5 часа. Ой, братли, приготвил съм ги парите, просто не съм в София, ще ги дам. Карашо е Боб Марли! Патката! Този как ще еш да ме блъсне и да умра? Аз какво ще я направя? Ма много пари ще иска. Гледай колко хубаво допинче! Еха! Какво е казало на момиче? Те тримата един до друг! Че си? Катастрофа! А така! Между тримата! Батката! Хубава катастрофа направи! Няма да в града ли? Ей, бедняк, ще разцепя! Гледай как се наредиха нещата! Тъкво се чуди какво ще ми се случи! Върни ми парите! Това ми липсва спорт! Ето, пич, направо изкърти! Как си прекарваш днес? Днес си прекарвам много добре в контраст с простотията, която цари тука. Защо мислиш, че е простотия? Защо седим пред храм паметник Александър? Добър въпрос. Днес си крещим до 12. Ти а, така. Ови, за жалост, броях. Не пиеш ли днес? Днес да, защото имам бал, а ако не се напия, трябва да търпа абсолютно, няма искам да се огледам. А, да търпя абсолютно всички. Това нещо. Трябва да го изтърпа на трезва глава, което няма как да се случи. Колко ще изпиеш, за да не виждаш това около теб? Само Левски! Могвай, за Левски, аз това искам да кажа, обаче... Но, виждате, тук има много примати, доста неандерталци, загуби. Еволюцията тя ги изоставила. Може би ще изпия колкото ми позволи черния дроп, последствие ще колабирам. Как се прекарваш?
Това е най-доброто интервю. Изрази мислите си гласно. Ама, без да спести абсолютно нищо. Остана, брат, разделих се с твоята. Ама няма се силища, нормална тренировка. А, така, нормална тренировка. И какво стана, брат, разделих се. Оле, помислих, че ще изпраска екрана. Пича, още не е почва, вече го разби. Скъпи, защо си ми купил 5 чифта еднакви бикини? Хората ще си помислят, че не ги сменям. Кои хора, ма? Това щях да питам и аз. Скъпи, за... Малко се издаде. Какво става тук? Оле-лей! И в описанието това беше като биооръжие. Аз мисля, че е много по-силно от биооръжие. Син отива при майка си и казва: мамо, мамо, разбрах вече защо момичетата нямат пишки. Защо? Защо бе, мам? Еми, паднали са им. Намерих твоите под възглавницата. Оу, не. Оу, не. Коментарите. Тази е на баща му. Спаски, какво е той нещо на лицето ти? Иванчо. Направи си маска да съм красива за срещата ни. Ау. Чакай. Аз казвал ли съм ти някой, че си красива, ма? Не, в интерес на истината никога не си ми го казвал. Добре. Какво ма гледаш, ма? Айди, оправи се. Спаски. Направо я уби. Инфлация. Батко, може да поръчим един голям дюнер, бате, че ще да катерим по едната тази. Де си, батко? Ето, бате. Една хапка. Ама те наистина. Заповядай. Приятел, дюнерчето. Кой е той, бе? Това ли е за 10 лева? Инфлация, бачи. Е, бива, май. Това място ми е много познато, обаче не мога да се сетя къде е. Опа, бавареца пак не иска да запали. Дай му! Айде, де, колко ще глътнеш? Мали! Над 500 евро. И то само за запалване. Когато Авера ти каже, дай малко газ. Какво е той чудо, бе, брат? Това какво да правя, Абдал? Отишло на една дюнерджиница и гледа на дъската, пише дюнер 5 лева, фалафел 3 лева, айриан 1,50, чикия 10 лева. А, така! Той гледа една убава дюнерджийка и казва ти ли правиш чикиите? Тя рекла аз. Той рекла, ай, изми си ръцете и мина пред един дюнер. Че е отишло на една дюнерджиница. Човек е гладен, какво да се прави? Карам си аз Пежото и само по едно време ми става тук на краката. Олелей! Ставаме да го ебам! Масло ли капе в купето? Е, това е, о, кончо, о, кончо! Ама това не е конда! Ако вашия Volkswagen губи мощност и не иска да върви, да? Не се притеснявайте. Най-вероятно конете му са отишли да пасат. Ако вашия Volkswagen губи мощност... Местоживеен е град... Хасково. Години? 49. Този е даже и по-стар от предния. Не, не съм женен, аз така си изглеждам. И с турмозен. А, защо? Човека му стара странно. Живеен е град. И с турмозен си изглежда, Умилия. Днеска се опитах да дарявам кръв и никога повече няма да го направя. Що? Това не си струва. Задават твърде много въпроси. Откъде е тая кръв? Как се здобихте с нея? Пак що е в смисъл? А... Днеска се опитах да дарявам. Ясно. Поеме тука. Какво ще правим с кофакуша? Ако може лекечко да скъсим върхчетата. Само върхчетата. Да намаляме дължината. Той? Добре. А! Е, малко по-късе стана, но коса е в крайна сметка, ще порасне. Нали? Пиче е фул шок. Астра, запали. Няма да запала, че ще ходиш на казино и няма да оставиш пари за гориво. Няма, Астра, няма. Запали. Няма да няма запала, да че ще ходиш стой мирен. На казино. Ау! Какво стана на това куче, бе?
Моля! А! Яна! Леле, изключвам компютъра, май! А! Моля! Папагала лае! А хубаво ли е са да ти лаят на главата, а? А? Да видиш кому е на него. Какво беше това слизане? Ух! Какво направи тази скотка, бе? Между другото, аз в момента имам малки котенца. Тази сега ще се стресне. Опа! Кръси ти, бе! Оле-ле, ще падне! Вей, това куче като Спайдърмен направо. Мама, ай виж този човек постана зелен и ни говори, нищо ни прави. Да. Кой си чува? Много е кара сурата. Ама не изтер си казанта. Ай, главата си клати, наляво надясно гледаш. Да не се правиш. Детето тролва майка му. Ветозаре. Майка ми. Ветозаре. Аз. Да. Да. Няма, трябва да отидеш. Няма да те чуем. Да. Да. Свет. Да. Кажи на брат ти да дойде. Той горе, където и аз бях. И? И? Зарчо! В нашия дом не се вика. Светаре! Много познато. Крещят, крещят, обаче ти като се обадиш по-силно от тях и не те чуват. Бало, трябва да опреш прахосмукачката. Само обучение смучи. Е! Гадно, нали? А! Разбираш какво ми е? Е, днес наистина ги убиват. Дай да ви... Не мога. Еми тогава вземи си братия и да си минай. Леко с ножа. А, много добре се... Ето, да се приближили. Ами да, мога тук в рокличката. Ама че тя е в долари. Цялата съм твоя. Ама не искам, защото миришиш на бабичка, Ева. Не мириша на бабичка, на хубав парфюм. Не ти измисляй. Луномач! Бери, че ще полетиш към басейна. Бягам, бягам, бягайте кръчета, при младите момчета. Леле, майко. Да играеш шах с дядо си. Карали са си фигурките в шотове. Моля! God damn it. Това е 1000 IQ. О, брат. Трябва да го предложа на тия моите. И до края на шака ще са... Туш! Какво имаме тука? Айде, Марко! Слизай! Да те разходиме! Ето е. А тъй. Хората си возят кучета и котки в колите, то спич магаренце. Ме нема какво правя, днеска слънчице. Викам да искам котка. Да го печа малко слънце. Айде, Рекси. Стига, бе. Веднага след това прасе. Слънчите. Айде. Да е по-хубо месото после за ядене, нали? Джентълмен. Бре. Сваля си обувките. А, дага, вдигни. И сега ще я прекараш, нали? Ма, няма да се получи това. Той пича даже не успя да тръгне. Лад. Важен е опита. Какво имаме тука? Голф. Алелей! Volkswagen. Das Auto. Това не свърши никак добре. Тък му купих тази кола. Какво става? Моля! Капачка от маргарин, сериозно. Пичът използва грешната течност. А, кучето му държи да се къпе. Какво се случва днес? Какви са тези неща? Със свежо време ще посрещнем... Кво? Да ти е майка. Стоп, служби. Стоп, служби. Аде? Със свежо време ще посрещнем... Пича нещо бърка репликата и... Една жена отива на някаква разкрасителна процедура, ама много яка, примерно... Да. Сцепват я, правят тя... Туринг! Пълен! Страшна... Да не кажам са да. Епитети... Да, разбрахме. Много готина. И тя е супер въодушевена, отива в мола, иска да си вземе някаква нова дрешка да отива на новата визия, нова е надъхана. А колко е тая? Отива, взима си нещата, гледа, че хората заглеждат, обаче никой нищо не ни казва, нали? Някаква дистанция се спазва и отива при касиера, плаща си там нещата и опита, извинете, господине, ама
така като ме гледате, на колко години изглеждам. Оу! Така на 35. Та ще е дърта, жената, значи. Е, да. Обаче аз съм на 47. Хубава работа. Тръгва си жената, минава през един ресторан да седне да хапне, доволна. Идва накрая сервитьора и тя не се сдържа. Извинете. Айде не го да пита. Гледате, на колко години ви изглеждам? Човек, а на 29. Бре, подмладява ти още. На 47, нали? Още по-якев. Тръгва си, отива на метрото, няма никой, последна мутриса, гледа някакъв дедо на спирката, естествено. Трепита всички възрастови групи и да види на някой по-малко, да познае. Отива и кака, господин. Да видим какво ще кажеш дялото. Знам един въпрос, малко необичайно, ама така като ме гледате, на колко години ви изглеждам? Човек, кака, аз съм вече много възрастен, не съм и добре учител. Нали? Ма на времето много познавах възраст, като примерно фана на някоя жена циците. Да. Нашата леля се огледава. Сами сме си на спирката, са какво па толкова. Бракнал да е от фанелата, помачкал, помачкал. Погледнал я и рекал... Нарадвал за човека. 47. Оу! И жената... Позна! Не, как така? Вие познахте с точност. Как успяхте да го направите? Еми, в ресторанта бех на съседната маса. Една жена отива на някаква разкресителна прути. А това като се сетя, че има и още по-стари жени, които го правят и решават да се тунинговат вече на 50+. Оле, мале! Ами хората, тук ще приключваме с видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!